Добре, тази песен я направихме преди около 4 години. Заедно със същия човек, с който направихме Печат от моята душа, от този регион. В момента живеем в Германия. И от 4 години не можем да решим как трябва да звучи аранжимента на тази песен. Затова следващия път, вероятно, когато я чуете, песента ще бъде в съвсем различен аранжимент. А тази вечер ще изпеем, за да ви я представим съвсем акустично. Христо Минчев, учи от вас. Песента за това, как понякога, за да можем да продължим, да се движим напред, трябва да разкажем на съзнанието си приказка и трябва да разкажем на любимия човек като нас приказка. Разкажи ми приказка, в която сте, пак ще сме добре, пак ще сме добре. В нея от началото ще извягаме някъде далеч, някъде далеч. Слънце ще блести в твоите очи, ще си построи дом от истини, ще се сложи с ни, като лете в ръцете ми, приказката ни след да продължи, след да продължи. Чужди градове, чужди светове, дом се нареди с поредите си, ще ме приютиш, седия в сърцето си, приказката ни, след да продължи, след да продължи. Слънце ще блести в твоите